от кръна на деца си. Добре? Значи вие момичета, въртеца от кръг и една по една идвате и спирате. Да дарявате кръстника. Значи народото пред малко ръченицата. В кръг момичета. В кръг идвате. Аз не мога да разбера, какво са пазари толкова много. Ето човекът ти плаща, ако искаш. Вземай парите и бегай моите ниче, ще отърваш ли тези пари. 5 евро. Музика! Какво яш? Ама аз съм прехвата! Това е рамката! Това е рамката!
Няма, да, както искаш, няма, няма. Ама е рамката, ама е рамка и часовник. Значи часовник с рамка за кръстниците от семейство на Айшето и Асан. Да си слагат в къщата, да се бият времето. С часовник. Микроволнова печка. А, това е електрическа тенджера. Да, за задушено пиле. Да се живи и здрави. Една прахосмокачка за снахата, да не се мъчи с метната. Едно време нашите баби сметли ме тяха. Сега маяте с прахосмокачки. И една кафе машина Сенсо. И едни златни рибки. С аквариума подарък от кръстника, специално за кръстничката. Аквариума няма как да го докараме тук с рибките за вкъщи. Кечек, кечек за младоженците, кръстниците и собственика на салата.